Аз съм Сергей и мисията на нашия екип е да създаваме технологии за опазване на пчелите. На мен ми беше много интересно начинът на организация на пчелите, как те не взимат решения на иерархична структура, просто правят това, което е най-добре за колонията. За съжаление обаче, когато исках да стана пчелар и да наблюдавам това отблизо, повечето факти, които намирах в интернет, бяха не за това как се гледат пчели, а за това колко много измират пчелите по целия свят и до какви последствия това ще доведе. Това ме провокира да помисля как може пчеларството да се дигитализира и да мине в новото време. Тъй като не може човечеството да може да сложи човек на Луната и едновременно с това да губим един от най-важните опрашителни механизми на природата. През 2013 година имах удоволствието да кандидатствам с проект за умен кошер на едно международно състезание на Singularity University, което ми спечели пълна стипендия и прекарах 10 седмици в НАСА, учейки за модерните, иновативните технологии и тяхното приложение за добър ефект върху цялото човечество. Така успях да съчетая две мои страсти – технологиите и природата. Защото осъзнах, че всъщност технологията може да бъде много в помощ на човека и точно в момента се намираме в период от историята, в който е много важно всички да се грижим за пчелите, тъй като над половината от тях вече са изчезнали. След като завърнах от Щатите, осъзнах, че има много голям смисъл в нашата идея и затова решихме да продължим със създаването на компания, която да сложи продукт на пазара, за да помага за опазването на пчелите по целия свят. Polenity стъпва върху три основни стълба. Те са технологии, бизнес практики и наука. Това, което правим е за пчеларите, даваме технология, която им помага да разбират как се чувстват техните пчели и как по-добре да се грижат за тях, за да имат оптимално здраве и продуктивност. За нормалния човек, който има нужда да има достъп до истински мед, правим една програма "Осинови си кошер", в която заплащаме достойна цена на пчеларите, разказваме тяхната история и ги свързваме с крайния потребител, правейки абсолютна прозрачност между кошера и масата на човека. По отношение на науката работим с 6 различни университета, с които създаваме знание по отношение на модерните технологии в пчеларството и помагаме за тяхното прилагане, като всичко правим с отворен код и съответно всеки може да се възползва от нашата наука. Благодарение на технологичния ни продукт, милиони пчели по целия свят са били спасени от различни лоши състояния за кошера. В България специално за последната година и половина имаме над 1600 осиновени кошера, което значи, че това са 1600 единици заплатени достойно. Това са над 25 различни пчеларя, които се чувстват достойни с това, което правят, и за нас това е наградата. Пробвали сме да лансираме продукта си и от Южна Америка, от Чили и от Австралия, но това, което осъзнахме, е, че тук имаме най-добрия микс от талант и възможности, защото все пак сме в Европейския съюз, имаме свобода на движение на хората и на стоките и имаме доста добър геостратегически пункт, от който да извършваме дейността си в цял свят. България е моят кошер. И като всяко пчелно семейство ние сме изложени пред страхотни предизвикателства, но ако работим като един организъм, имаме шанс да сме полезни на цялото общество.